Днес ще ритаме топката. Зумни се, бе. С Митко. Абе, снимай топката, не мене го. И сега, гледайте. Чакай. Това е под наклон. Виж. Направихме си башче, че това няма да стане. Ама пак ще се пробваме. Ага. Добре, чакай. Гледайте. Ей. Не. Ода. Ода, влезе. Видя, че е възможно. Влезе. После пък терминал ето тук. Аз съм тук. Бет, даде тук. И сега... И се вкара. И това ще бъде първото ни дълго видео. И сега... И се вкара. Сега от пръчката, да, от пръчката. Виждате пръчката? Това маче е желязо. Какво желязо е? Аре бе. Чакай, това е под наклон там. Се вкара. Добре. И перфектно. Много сме добри. Нали не го засни? Не въобще. Така като не си гледаш краката и гледаш само видеото, което записваш. Брат, аз не си гледам краката, гледам само видеото. Ами то ние сме 1:1. Не? 2:1. 2:1. Не. Сега сме от тук. Да, 2:1. За мен. Аз за мен бе. И аз вкарах 2, бе. Не си вкарам 2. Вкарах това. Това вкарах и това вкарах. 2:2 май. 2 на добре? Не знам. После ще видим. После ще видим видеото и ще ги броим с вас. И ще ги броим по-скоро. Не чакай малко, бе. Фу, той просто изрита топката. Аз съм професионалист. То това е лесно, бе. Давай. Колкото по-далеч, толкова по-лесно. Давай, бе. Да. Моля те, застани. Бях от тук. Къде е тук е? Давай. Колко? Я пак? Здравейте, хора. И здравейте. Здравейте. Не! Човек, миналия канал цензурирах и сега ще трябва да цензурирам. От хора вече ми е тъжно, защото това трябва да го цензурирам всяко едно видео, което правим. Как го прави? Не, това е виновно, брат. Така. Айде, планината. Чакай, аз ще снимам как се проваляш. И здравейте, пишки. Затова ще си дам една точка, защото ти го Да. Си да дадеш. Брат, цензурирам ти. Млъкни. Застани, бе! Добре. Айде, време е от корнера. Другото. Ако сложите лу на корнера... Ние ще го направим от ето тук. Явно тук никой няма да получи точка. Браво е, Филипс. Браво е, Филипс. Браво е. Вижте ли топката? Виждате ли вратата? Ето е вратата, ето е топката. Браво, Митко, браво.
О, мале, какъв контрол, никой не го видя това. Митко, това не се видя на видеото, за жалост. Какво? Планината беше виновна. Това всеки, който гледаше видеото, го видя. Кой спечели? 2 на 2. Дуспи. Време за Дуспи. Който първи оцели града, Горан спечели. Добре. Аз съм първи. Аз мислих, че ще си пием Дуспи. Добре. Димитър на... Който първи оцели града, той печели. Добре, хай. Здравейте. Да, здравейте, пичове. Стига си ми заснема. Да. Yes. Не, то като моето. Айде. Обе, удари камерата, ара ще се взиме и... Обе. Браво, Филипс, браво, бе. Хващай, Филипс. Хващай, бе. Ай, стига си против. Аз съм журналист К. Какво е мнението за БСП?